т.е. вървиме в дясна посока с гръб, обърнати към ляво. И правим стремежа по-нататък, правим свитки. Сега обаче ще правим крачки, за да свитим на порока. Десен, ляв, десен, ляв, връщам, коса, раз, два, три. Това е основното движение. Връщам, косички напред. Едно, две, три. Оставяме свободен десен и продължаваме. Раз, два, три, четири, стъпвам. Раз, два, три. Значи напред са раз, два, Христос, както в Кромът едно. Айде заедно, три. Да се доближим, три. Може да се пага за ръце най-добре. Пашваме се за ръце. Само основното движение за другото да имаме проблем. Обръщаме се с гръб към десен стоящи и започваме с десен назад. Три и едно, две, три, четири. Връщам. С едно, две, три, пак. Десен, ляв, десен, ляв. Връщам. С едно, две, три. Десен, ляв, връщам, кося, едно, две, три. Десен, ляв, връщам, кося, едно, две, три. Десен, ляв, връщам, кося, едно, две, три. Малко само да не се спомните. Значи, с десен, леви минава напред, едно, две, три. Десен, леви минава напред, едно, две, три. Десен, леви, едно, две, три. И тръгваме. От два пъти три. И десен ляв, връщам косичка, раз, два, три. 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 Браво! Пускаме музика. Тук нямаме никакви проблеми. За добро. Защо така масово искаш? Да, а там камерата гледа най-хубавия. Картира. Да.